За да се издържа новия културен институт от 110 души състав, са необходимо около 34 000 зрители годишно. С тази бройка е обвързана субсидията от 40 лева на билет от държавата. До края на годината трябва да стане ясно как точно ще функционира центъра и какво ще бъде финансирането. Разчетите за зрителските посещения за първото полугодие на 2014 са били 17 000 зрители, а към момента са постигнати 27 000. Трите формации по чапката на театрално-музикалния център ще координира дейността си. Пламен Панев оглави центъра и драматичния театър, директор на филхармонията е Красен Иванов, а ръководител на сцена на Зъм Хикмет е Ешегил Ахмедова. Утвърдено е новото щатно разписание на театрално-музикалния център.